преди теб. И много на тази земя положиха букет цветя. Преди теб дошли и преди теб отишли си, наричани големи на деня. Те положиха в жертва своя път, изпитаха своята душа и сложиха сърце в той, що правеха сами, за да ти е по-добре, като тях отляво да не те боли. С мисия, молитва и дела подготвиха почвата за твоята душа, да се родиш на този свят дуално си преврат. И тук целта една е да растеш в едно с брат. Не са специални на деня, а твоят аватар, друг аз, положил клетва пред света, дошло е преди теб едно сърце, облечено в тяло на дете, да постави своя път, наречен от светците кръстопът. Къде ще свиеш, вляво или дясно? Определяш само ти, минаваш трудности, когато тялото в теб гори, когато изкушението почука на врата, разпознава светлото в твоята душа. Напред, върви напред и запомни, че вляво или дясно само ще боли. Напред. Заслушай се в зова, от който тръпка те поби. Захващай се за работа. Че цял свят на теб лежи.